Меле, каква кралица бе, човек? Ако видите без перуката на поплашил ме, за напротив. Имаш перде, туалет не имаш перде и се сереш, срам да те яде и ти педарастана. Чекаш от TikTok да те ранат. Това е много голям завис, защото кралицата всека битка взима. Всека битка взима. Айде последна битка и се дръпам. Последна битка и се дръпам всички малко стегнато. Обещавам 700 човека последна битка. Давайте малко. Давайте всички. Последна битка, обещавам. Давайте. Давайте всички. Давайте малко последна битка. Това е мъж. Нито глас, нито визия, нито нищо. Това си жив мъж. Разберете го, бе, хора. Колко път съм го казвала. Добейте, педерази, отивайте да работите простотутки. Виж и викаш педерази, ние не сме като те педерази. Ти си Ти ако се мислиш за такава и определяш хората като такива, ние се мислим за жени, мила моя. Извинявай много, но ние сме жени. Оправи си зъбите отдолу, не се мисли за кралица. Ти си пълна магарица. Буклук! А пък Раши е номер едно. Колкото и да не ти харесва. Баба Яга та разби кралице. Помниш ли като злобеше на Баба Яга? Помниш ли? Баба Яга където излобеше? Помниш ли на Баба Яга като излобеше? Що злобеше на Баба Яга? Нали беше силна тогава? Къде беше ти, къде бях аз пък по това време? Ало! Шупините зъби, не дай да манипулираш хората по този начин, ще злобеме. Че никой не го интересува с кой си бягаш и какво правиш. Няма да нападаш Рашка, не ти разрешавам. Отивайте да се вземете къщи, цял живот сте по квартири, буклуци! Цял живот сте по квартири! Бете се, ама да има за какво? Буклуци! Вие ке ми кажете! Давайте всички на ръкавицата! На ръкавицата всички! Всички на ръкавицата! Всички на ръкавицата! Давайте! Отивайте да работите, буклуци! На ръкавицата давайте! Давайте! Давайте сега на ръкавицата! Давайте на ръкавицата всички! Всички на ръкавицата! Давайте! Злобе, мен и кралицата на едно място не можеш да насравниш, миличък. Щом тя е по-грозна от мен и може да се прави за по-голяма работа от мен, аз защо да не се правя на голяма работа, да не защитавам Рашка? Ти не си голяма от какъв работа! зор? Да защитавам аз кралицата, пък Рашка да иде лукума всички да нападат. Няма пак да стане. Няма пак да стане. Махайте се, буклуци! Мога да си го позволя самочувствието, мога да си позволя това, каквото казвам. Кралица няма право да говори такива работи, защото тя няма покритие. Няма нито красота, нито външен вид, нито взима хубави пари. Махай се! Няма да те направим известна, буклуци, педарази долни. По квартири, къде сте цял живот, ки ме направи известни аз на вас. Едната ga направих срами на главата. Корона си служи на главата. На баща му умрелия кур. Още ли да ме направи известен, буклуци? Отивайте да се вземете къщи, къде да живеете. Не ми говорете. Те отики ме запалят от все квартири там.